са, да. са така звена. Хубавото е вече, че някой като ти вземе материала ти казва, че вече е зет. Не да отидеш до него и да разбереш, че го няма. Това е добре, да. И като цяло това е. Има някакви бъгове да трябва изчистят. Попрецакали са някои неща. Да, по-малко хилови има. Странни звуци. Все още се движат супер неадекватно. А как ви върви? Но, това е най-важно. Много добре ми върви. На мен ми върви супер. Аз директно ми даде на very well всичко. Но мене ми е окей, защото като се сбиеме, не ми падат фремовете. Като се бие, не съм видял на 120. Грозна играта ми. Въпрос е сравнение с PUBG, да види, нали, как да, върви. Да, боже, върви 20 пъти по-добре от PUBG. Да, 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 ама. А, ти не си заредил. Поне на моите машина. Не съм, не. Не знам, бях минимизирал явно заради това. Да, да. Та игра май трябваше да сложа на SSD-то, това е голяма грешка. Аз си видях какво ми даде. Аз още съм на лоудинг скрина по някакъв причин. Ами чакаме, те би трябвало да караш, защото си в самолета, да. Някъде накрая ще скачаме. Просто бях минимизирал нещо да бъдна. Да, аз предлагам е тук да си паднем, защото... Или тия кампаунти. Дето кажеш ти. А, ето, той Сашо е вече тук. Тук си виждаш, нали? Не, да, на лоудинг да, скрина съм още. Добре, добре. Еми хубаво, падаме си е тук. Падайте, а, вече съм вътре. Няма те изпърли във вода. Да, да, да. Да, ще кача. Ще баш на ръба. Да, да, аз съм вътре. А, бе. Има, има. Един склад в парашута в тази игра. А, ти не си за насам даже, тук май няма никой. Тук горе пада двама. Има двама, да. На жълто. Некъв висок има с нас. Омага, парашута е в тази игра. Да, парашута направо прилича. Парашута отвратителен, да. Парашута е, както беше в PUBG в началото, абсолютно също. Почти. Ще го оправят, ама. Аз защо нямам зло? Засичам... Оф, че ти тъбнах. Засичам тука и тука на тия двете пъчки хора. Си кърчи ли бе? А, what the fuck? Боже господ. Омага, лута на тая игра. О, не. Бак-пак 4. Много добре. Много ли оръжия? Мисъл, аз имам вече. Това да, да, да. Щом го маркваш? Здрасти, хиперката. Здрасти, Енц, как сте? Момчета, мерси за бита. Кво взех? Омага, кво е това? Да, нито махавка. Аз трябва да намаля играта. Аз все още нямам автоматично оръжие. Той е. Тук един PPSH ми седи да го прави син. Двойка скоп. Двойка скоп, взимай ми. Ще взема сега. А то ти си тук, ето ще я дропнеш, ще я макна. PUBG? Не, това е супер FIFA. Омага. Ще падна, ако не ще Мале. Каска 5. Много добра. Е, това дето са добавили знамената най-много ме кефи от всичко май. Да, много е яко това. Да. Много е яко. Ето преди пак си го имаше? Не, не, нямаше. Нямаше го, нямаше. Аз когато играе го имаше май. Не. Нямаше го, аз почнах да научавам флаговете на някакви държави, бе. О, мака. Да, ми... да, бе. Survival bonus. Holy fuck, това е много шум. Защо? Как да намаля? Как да намаля... UI може? Или? Музика, what the fuck? Кол.
това е доста образователна игра. Чак пък. А ние си тази център зона. Видене хора, да търсиме тия. Не, да. Ти на нас. Абе, аз къде скачвам тук? Нямам го това за детекта още. Омага, това е като PUBG all over again. Ре, направих та 24-ка или 40-ка ли, каква е? Абе, аз защо? Ще трябва да си намеря екстендер за нея, защото... За кое ти чух? За тоя DMR-а, DMR-ски екстендер. Май няма спане за мен, по-точно. И били са тука, просто е къде са отишли. Може би към едно рилавото марка, зарязвам. О, е там има една кола спряна, много странно, там са според мен. Се биете? Еми, аз съм отдалече, ще ги пром да ноквам някой, така че сейф съм, нямам проблем с цел. Искам да ги видя къде съм, не мога ги видя обаче. Определено са отишли до там с тази кола. Вие тук горе. Тук е лутвано. И те са сигурно още надолу някъде отишли. Сока. Вървиш да ги чукаш, да. Мерите екстендият за SMG. Аз нямам нито един атачмент. Тук има кола. Имам тактикал екстра паза. Ще се старят. Ей, трябва ли в този тактикал? Трябва ми, да? Аз го взех. Само предница AR това не ми трябва. Скоп. Тук е. Идвам. Довършен. Бац, Том изкара. Някой ме стрелял далеч, не знам откъде. Клечеше във въгъла. Някой от много далеч ме стреля. Значи негови трябва да са наблизо, ако клече. Хай тук. Значи направо ми изкочи сърцето. А, става двойка с колп. То и аз съм двойка. Не мога да видя до там. И аз съм стоп. Изобщо не го виждам къде. На маркера, ама други ме стрелят. Някъде просто да петам някъде някой стрелят, не знам къде. Ти сейф ли си, явало? Ужас. Ми, зад една скала съм, ама той е близо до мене. Окей. Ако мога да го видя... Не знам къде. Той е на маркера. Момента не мога да го видя тоя. Слизам долу, че тук нещо не е добре. Добре, колко пъти да го хитна? Три пъти го стрелят. Хитна го, свали го, свали го. Добре, друг кляво ми стрелят. Ето къде долу. Ааа, няма си му напред. Старен, свален. Браво. Завършвам ги. Да, да. Може ще един някъде. Ако са от един от двората си. First blood. Май, май. Трябва са от един от двората. Не виждам никого по мен. Довърши го това, Авалон. Не е ли там до теб? Взел съм, че так цикъл. Да. Човек, тука, горе. А, убей го. Добре.
Абе, много, някак много дилейнато излиза като свалиш някой. Това само при мен ли? What the fuck? Някак дилейнато е, нано. Не направо впечатление. Взел съм Vertical Extended, Сашо. Да. Смица мога ти дам. Само предница Assault ми трябва да мине. Vertical не ми трябва вече. Добре, Extended и смица ти носи. Да. Вижте само Extended за тия марка някой намери. Ще тая... Няма. Мога да ти дам от минито, на минито не ми трябва толкова. Супер траш. H1Z1 между другото, наистина... На някой от вас наистина много наподобя H1Z1. Не. Мой ме. Защо дойде моя? Аз май няма да го... Или па да го отворя. Не, няма да го отворя. Полайдва към... Здрасти, Васе. Та игра не е лош, хуба. Ме ми харесва. Ако ме стреля отдалеч. Колата идва към вас. Ти идват май за то... Да, да, да. Долу ли е това? Целил съм го. Патрони ми трябва, вече. Е, чакай. Те са трима. Чакай, чакай. What? Ама момчета, набихте се супер йол, защо? Е, той е неголинок. Лягай, лягай. Няма човек. Много и подценихте тя, не знам. Наистина. Теба, аз си лутвам това. Ама иначе... Те да знам... Върви по-добро от PUBG, дева, все едно. Патрона, имах някакво самочувствие, ама те не падат. О, мага, тази музика ще ми гръмна глава, чакай малко. Много лоша позиция бяхме. What the fuck? Аз се стъкнах на скалите, човек. Нещо не мога да направя звука да ми е както искам да бъде. Диалог? Защо няма диалог? Жай, ги предвида къде точно ще краща. Ама Иляне, момчетата набиха, не момичета. Как ще я обидя, като тя не участваше в това? Та игра е Final Beta в момента. А, какви глупости ми зарежа тук. Защо? Та музика все още е силна, what the fuck? Поне при мен. Бери си ги тия там, горе, още като пликче. Символично едно. Е така, добре. И какви са тия... Какъв е тоя ambient звук, бе, човек? What the fuck? А, бе, тоя турнир, сега ще имаш идея какъв? Нямаш. Не съм се интересувал. Е, да, да. Това е нормално. В началото на PUBG също правях такива турнири, за да промотнат играта. Бе, аз се слушах тук някакъв стрим там, чоко тако, няма кой гледах. Нещо горе-долу в това, в... то детския батл роял. Как мисля да знае? То общо взето всичките играят, в смисъл повечето PUBG Pro-та, това играят в момента. Мхм. Има хора, дето много се. А това път сме трима в лобито. Пак ми се режа супер... Нещо. Не, пак нещо HD-то явно ми боси. Трябваше да го сложа на SSD-то просто. Тая игра. Ние сега те даде, че влезна, да, да. Те даде, че си дисконектна. Не, не съм дисконект. Из да MF. Не би трябвало. Оля, оля. Така го дава. И то най-странното, че показвате, връщате дисконект. То... Не, то първо ме регистрира в играта и след това чака да зарадя, затова показва, че съм дисконект. Ма много странно, преди не ми зарежеш толкова бавно. Но е с дето ли ти играта? Не. И моята не е, аз се правих експеримент с тази игра, сложих на SSD-то и вървеше три пъти по-зле. Това е супер странно, защото Battlefield на хард диска ми зарежда по-бързо от това. Мисля, Battlefield 5. Метър. Аз си го обяснявам, че... не мога да разбера. Значи, като мина на едната линия, лундузките процеси... What the fuck? И мина и по същата линия на играта само. Кефи. О, странно. Това е единственото, което мога да си обясна. Къде е това? Без значение, казвайте. Ако искате острова, фанаме. Къде ще скачам? Ако искате, може и... Това на Оберона мястото, доколко се спомня. Не, то острова. Но Оберона е оня. Тривила е и какво беше изкулът. Бе, то често падах е тук с него. Ммм...
Ама лутването в началото е кенсър, тук като намериш всичките лайна, да ти трябва. Аз къде маркирах, къде па? Има, има. А, има един до мен. Тук в началото има хора на вилаво. Двама. Те се сказват, май. Двама. Е, то... А не, той ще дойде при мене. Тук няма много лут. Има двама, там ще дойде. Оставам го това. Ти ще ме унищожат. Аз дори не мога да спадна тук, ужас. Омага, как зарежда? Какви са тия буклуци? Чуде с какво да играя, да? Може би... Аз ще да остана тук да ги чакам ли? Ясно. Ами лошото е, че аз нито мога да намеря каска, нито вест. Така се пребах. Единичка при мене. Абе. Вест. При мен има тройка каска. Кашила. Ами ще тръгна... А четворка е зуга, не тройка. От другата страна е, така ще тръгна. Ще им направим сандвич с Сашо, евентуално. Пихилове няма. Много бавно ще стане да се върна до вас. Ще аз тръгам към вас. Е, тук има някакви неща, ще взема. Ето, те ме почват вече. Окей, то до мен и чакай, ще го убия. Не го виждам. Омага. Го виждам, е, сега ще се пром да го спава. Не мога марка вече още. Къде? Знаеш? Абе, то го... Окей. Хвали го. Хвали го. То да те среща. Е, там отзад има един на жълто. На жълто, окей. Аз съм... Тъкнат. Три пъти отселен на жълто. От къщите ме набива, е, де. Gatling gun, what the fuck? Аз съм кьора в тая игра в момент. Аз сериозно не го виждам. Аз само ги чувам. Сега ще им влезна. А, на балите отвън до хамбар. Върта два бандажа и му влизам. Двама са. Двама са, да. Ударен е. Ти го свали, найс? Да. Пушвам. Не беше ли един това всъщност? Май няма друг. Само един имаш. Май няма друг, да. Никой друг не видях, не знам. Двама чух по едно време, вие сте свалили един. Тук е, тук е. Най-но е, най-но. Най. Бра. Това се беше кашонирал някъде тук. Не мога повярвам, че ще бейтва своите така. Това е несериозно. What? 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 Какво подявали? Той е с митичен вектор. What the fuck? Аз раница ли няма? Какво става? Нито един атачмент. Право от сега да си вземе някакъв кампан там. Copy paste, абсолютно. Та моторница там не ми харесва. PUBG и това, кажи го. H1Z1. Някой е минал покрай нас, докато се бием и е паркирал отсреща. Аз чух, да. Аз се чух. Защо нямам... Да пугам пък. What the fuck? Да не биде тук някой. Нам обърк. Както гледам къде се забили, силно са в Nightfall вече, ама... А, първия лут, нали го дето го убих аз? Никога не съм лутвал аз. Окей. Аз лутнах един. Не, може и той да е начи, окей.
Това той ли? Кроус? Не, не съм. И сега, ако ни даде саплаят отзад ти... Не, излъгахте Сашо. Първия го лутнах. Дето ти го уби, аз го довърших, да. Него го лутнах. Да, да. Чай, че аз забрах кой е първия. От тия после другите никой не съм лутнах. Да. Само той лутнах. Няма никой, тук не е лутвано в тази къща, така че са най-фол тия деца, всеки. Това ми даде. Та игра е фан, поне. Аз съм дед на каска, какво ми трябва, дай код. Къде ми е въздуха? Лутване, лутване и тука. Та врата беше... Не, защото ми светаха някакви неща. Не мога да се подам, лутва. Не съм трябва на тях. Е, да, лута е в тази игра е много важен. Някак. Ама се намира, де? А тази атма картачвам ти е много зле. Еми го, what the fuck? Виси няк. Възника един атачмент. Легендарна G3-ка. Атачментите в тази игра са най-рядкото нещо, доколкото забелено. Да, значи стока това да намериш, не знам. Аз намеря ли ако ще калашник да ме... А и хилове също, да? Дават по някакъв калашници. Обаче... Ама да го взимам. Нямам нито един хил. Аз имам един мет и... Един мет и 6 фърста ще дам. Добре. Ти си отворил саплая, сигурно. А, то спит бар. Какво си го паза? Че да разбирам, че ще трябва влезна в Nightfall. Много, даже вече си играем. Омага, тоя глас е много шумен, не знам как го намеря. Чакай, ако искаш само да ти дам два фърста. Шит, стигнах. А, Spitfire, какво прави това? What? Не съм по-отпред. Ама тука има някъде отпред пред нас в града ли? Да, трябва да ги набием, май. Тука се загряват някакви ралчи на жълто. Да, в къщите. Виждам, човека е там на жълто. И голямата има. Чакай, че не сме за... Какво стана? И отляво чух някой. На жълто имаш един. И зад нас стрелят от ясно? Да, да. В моята къща мисля, че и. Деца нас. Или по верандата ли върви, не съм сигурен. Трябва отляво да мина. Ама последния етаж на тази зелено... Е там на терасата. Ама това някъде има на жълто ли, къде не съм сигурен. Моля? Как не падна тоя тупика? Айде. Салир го, оня гори. Браво. Още един има на долната тераса. На втория етаж на терасата. Ох, отзад. Един на ръжка ще го свалих. Ох, къде ми е ръж на това, бе? Отдалече някъде на тераса. Ето на втория етаж на жълто. Окей. Пушвам се, Саш. Хилвам, защото съм на едно аз. Там ли е? Вале. Остел, отдалеч ме сте. Някъде отляво. Отдалеч, да. 30, че... Не знам откъде... Зад нас. Нямам колко. Ами е трудно да ги виждам. На 95 и на мен. Видя го единия. Е, там е. Ау, той ме видя по-хубаво. О! Стига, бе. Нямам смок вече, фуга. Хайде. Нямам скоп за там, човек. Не, аз съм сейф тука. Дигам. Деба не... Аха. О, тук има още един в къща, Сташо. Окей. Идам. Не знам къде се хълби това. Хвален. Добре, найс. Още един. Моля? Еми аз не знам къде се хълбите, брат. Нагоре, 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 на последния етаж. Качи се нагоре, на вратата. Не знам къде се хълби. На малко е, на малко е, не е хилно. Окей.
То до мен е друг имало, бе, ужас. Те са навсякъде. На стълбата качва се влиза в къщата. Това е малко. Излиза до върши. А каква е тази? Кво? Много се тъпи тия въртичи. Нали? Да. Всеки път не отселвам откъде да мина. Съм объркан. Дигам Крис. Да. What the fuck? Survival bonus. И няма хилва. Трябва да дигнем Мавалон. Ти идем фърст. Thank you. Отивам. Коя намера къде е? То къде отиде, бе? Не знам, беше тук. Да не е по къщата някъде. Не вярвам. Аз отивам да отворя пръца, ме лъжи, защото няма... Аз се махам, защото имам само два пръста. Да, аз ще в него имам 8. На фул HP ли ще бъда? Да. А, добре. То отнахте ли го е тук, където дигам, има един труп? Май да, лутна го тук, защо. Ние сме малко дед, май. Еми аз сега ще взема някакви пръстове, ама... Аз се махам, защото имам само два. Вот съм пърста им ще ви дам. Спит нямам. Аз съм бандажи. Маля, това е импосиво. Не знам, що ти караш. Чупен, дефенс бара не върши работа в зона. И му е червен. Ооо, той е тук. Какъв е това, бе? Нека се застана в зона. Аре бе, не мога да го лайф пигне. Внимайте само да не ми вземе пърстовете, мога да не ме дигате. Набих му 50 някъде. Браво. Браво. Обаче... Няма смок, не знам ако да ви има други. Да. Тръгвай, на зона. Той има много фърстове, понеже. Да. Погледаш, що тук? Рънка, може ще реши останах само с един, като такова. Взимай половината. Не, два. Ме дай да стана. Взимай колко на ти, сега може да вземеш, докато ме дигаш май. Пробвай да вземеш. При мен има един бункер, една. Взех три. А, не съм ги взел всъщност. Май не е най-удачното време да крафтам. Не, да бягам, защото... Няма, аз с кракнатия вест, само ме посочи с оръжието и паднах. Да обърне. Ах, тя тръгна и тая. Няма проблем, бе. В бункера тук имаше един, да знае. Добре. О, вест. И те май се и бият вътре даже. Не съм сигурен. Не съм сам, да. Чувам го вътре, внимай, тук. Аз не дам откъде мога да излезна. Нямам идея и аз. Някъде от тата карва, не знам къде. Те са бая бункери, много са оплети. Някой с чан да има дефенс. Над мен ми се строча, че. А какво стана? Алонката падна. Тя забравя нещо да хилва. Може би и чан вътре. Да, вътре и чан. Даши? Съм почти до тези. А лонката пак ще умре. Ама я няма. Ба такъв този звук, бе? Окей, малко го подцени. Не мога да разбера къде чувам. Все едно вътре го чувам. Ма май чух някой вътре и той дойде в последствие. Или оттам излизат, може би? Може би. Окей. Може би оттам са излизали, ясно. Нямам идея, човек. Бе, направо си не знаеха тия. Те ме чуваха мен, ама аз не знам дали има изход там от бункера или не.
Никаква идея не. Май, има. За време, чо ги чувах да стъпват по... желязо си. Е, PUBG до вечера. Аз не знам дали не останахме трима. Ема... Тя ще дойде. Ще ставам аз. Ще ставаш? Да, да. На Вита Оберона. Трябва да какво да го видя. Оберона ще ни нас. Еба тъпата игра. Все едно гледам настройките на PUBG тук. Много ме кеф. Даже съм си направил резолюцията също. Фул косплей. Теба тоя ambient звук ме побърква, човек. Много интересно. Я ме кикни от обито ми, дай. UI? Какво е UI? Може би трябва да е на 0 това. Не. Айде на 4. Random numbers. Не, как ставаш? Кажи. Не дойде за следващата. Разбрахме се да направим един с рандом. Трябва да. Трябва да си там да си изкара лута, не знам какво ти кажа. Но ще дойде с другата. Да. Давай пускаме някакъв рандом и каквото стане. Мога да ни се падне някой адекватен, знаеш ли? А да, но ама надо ви. Тук... де факто всичко е лайпнат. What the fuck? Бах ти ужас. Това е бъг. Рандом и адекват. То в тая игра няма много адекватни още. По принцип. Интересно, що ми зарежда толкова бавно да е. Много добре. Преди не ми зарежда толкова бавно. Какво се направи? Поне един. Трябва да слам на SSD-то ужас. То може би преди ми беше на SSD. Може би. Не мога да си спомня. Интересно, че само настройките ми на сенса не ми помнеш. От всичко. Арбе, тая игра не зарежда. What the fuck? Как монското знаме, бе, Сашо. Верно. За секунда и го смери. Това е... играта ме познава добре, бра. Ама защо... дева ще трябва на SSD-та да я премести. Явно. Ами не знам, не знам човек. Аз... много интересно. Беше... много по-зле на SSD-то. Много ми странно, наистина. Аз не можах си го обясна. Четох, питах... Фак. Няма. Върна го на хардиска и играта си върви перфектно. Защото харддиска ми е траш. Виж сега, може да е било и друго, защото мене ми е малко SSD-то и го бях понапълнил, беше много малко капацитет останало. Да. Докато се понапълни, му е тегавичко. Не са сложили Instant Volume Reducer. Ако имаш повече място, мога прош. Нашия от Иран, what the fuck? Кво е това? Къде ли се скача? Да, не знам. Не знам. Е, какво ето, може да се случи на... това е новото място. Да, бе. Ринга Велизиан просто да, е... кой е да кръгат бояка и... PUBG Copy, е, какво не... може да се случи? Нормално няма да умра. Драйвер, нали? Аз не съм играл. Няма. Няма смисъл да играеш копие на PUBG. О, Белония. What the fuck? Не играли се? Еми, убиха ме на вър. Не те, че он гра. Говори пак някъде. Май рано скочих. Не е точно като PUBG работа. Аз би трябвало да съм първи, може ли? Може ли? Абе, какво никой няма доста? То няма никой, what the fuck? Да.
Не, нямаше, аз съм първи. Молиме се за зона. Че ще тичаме като луди после. Поне не и за тази сграда, де ти исках, бе. Ей, анлаки. На покрива има ли неща? Не. Не, на сграда ли паднах? Много добре. Паднах си на оръжието. Много добре. Оле-ле. Ау, глед по емата. Аз ще се пребивам ли? Няма да го играя. Ама не е добре, айде. Legendary Mini. На покрива? Как се слиза, бе? Без да се самоубия. А защо паднах тук, дебе? Би трябвало да не се самоубиеш, защото аз също паднах на покрива и скочих долу, ама... Ома фък, аз ще умрам. Взе ли ти демидж? Не, още не съм скочил, това моля го шип. Не, няма да умреш, не е високо. Не, не мога шип. Ще те дигна. Е, ми, unlucky. Next game, чай. Се метна. Мога да бъга игра. Може би отсреща? Да, така е добре. На тая арка май ще ставиш. Би трябвало да е окей. Да. Е, поне разбрах, че на покрива няма нищо. Ко си дестроер, толкова му ми вкара някакъв. Да вземе червеното мини. Червено мини? Да, да е там на марка. Okay. Legendary. Аз съм снайпер, няма, ще игра кърабин. Аз ще го взема, ако никой няма го взема. Аз искам да взема раница, то няма една раница. Той, че нашия се засили, сега ще го вземи. Проблема е, че ме мързи да лутвам в тази. А това е много лошо. Трябва ми каска. Аз нямам вести, каска се още. Не знам, зоната ни е... няма да ви кам къде. Остана нова каска, че... нямам никога. Тук няма много лут, май. Моля, аз ще стреля. Стреля с някой? Да, тук е отясно на саут. Това е лошо. Взимаме тия бандажи. Всичко ми взе. Всичко ми взе. Имам само 10 бандажа, нищо друго. What? Нямаш ли с нас да какво прат тия тук вече? Лъщна ли са от някъде? Как го нокнах така? Трябва да се изключа Interpolation. Всичко ми е единички. What the? Аз отивам да го дигна. Ма не знам как го свалиха. Не, аз не знам. What? Той не ги търся къде си. Хероик мини пак има тук. Отко отвънка, на ограда отвънка, Крис до мен. Чух го, ето отвънка. Найс. Че... Пак няма хилва. Unlucky. Ще се отказа от FPS игра. Ще лъки, вест 5 на земята. То FPS игрица е единственото да ти има смисъл си игра. Поред мен. Ема, това е моя мнение. Не ми се апгрейдват ти шитора. Моля. Моля. Довършен. Лутни го нещо, аз да бягам, че питаме ме зона. Взема всичко, аз нямам нищо. А, кола има, кола има. Живи сме. Маркни кола, бе. Само че аз не мога скилна догоре, а нямам нито един хил. Трябва много бързо да влезне в зона. Е, сайдвам.
Пак всичко ми е двойка, жема пръснат. Чупи. Да. Нашия. Вичката. Не, в 2000 е шит. Това е, това е шитура. Е, че... Мога да научим цветовете. Не мога да имам надолу, омага. Ако не, какво правим са? Еми... Тука да лутнем нещо? Не, викам да спирам някъде. Трябва да лутнеш, да. Да лутнем. Не, те чувам. Спирам тука да не, да не бръмчи така, когато ще ни чуят всички. Майко, как се фърлих? Опа, мислих. Я се спра шибания интерполейшн, това къде е? На геймплей би трябва. Holy fuck, не мога да гледам. Не ми се занимава. Трябва ми опти. Много брат, правим рик бандаж. Трябва ти оптика? Да, някакво. Бойха мисля, че видях някакво. Да, се взех, чак, чак, чак. Да играй в оптики или има опти? Но, но факт. И някакъв AR по-хубав ми трябва, МК. Двама, трима до мене, ръшкат моята сграда. What? Трябва да върта бандаж, човек. Не, то, удара, то удара, не читав. Но... Върта бандажи, не е Саша влезна в боя. Трябва да ги шакаме, тая ни набият, иначе не става. Добре. Кво е това? И е пауър бар. Кот стана. На оградата в ляво, видя ли го? Не, видях на втория. Точно дърво на топ. Виж, едко на оградата се стрелна, ама. Е, явно ще си крафтвам това тъпо оръжие. Какво да се прави? Можах да намеря друг. Са много пасивни, бе. Да. Притича вляво на този прозорец. Да, по 2-3 хита. Моля. Удара. Това... Това не беше глава обаче, как така? Виждам само как летат куршуми на момови от тялото. Аха, горе. Ти и това на лилавия. Той лежи на земята, бе, братле. Ти са идиоти някакви. Първият аз. Не знам дали да ни набиеме на тия. Ще ме свали, бе. Майко, аз нямам с какво хилна е. Сега стана проблем. Нямаш нищо. Абсолютно нищо няма. Иначе... Трябва да ги шакаме с синято да тръгнат. Сега тук горе да има някакъв хил. Моля, кое е това? Че ме вижда два. Не ударих никой. Някакъв дух българи прибиха. Хм. Надясно тич. Омага. Надясно два. Ги виждам. Чак там, нали лава? Да, да, да. Добре. Двама поне. Е. Омага. Защо има десинг в тайгър? Ще от покрива трябва да ги направи по принцип.
Е, по принцип да. Отивам още надясно да видя дали ще ги видя, ама. What? Мога цела ужас. Тичат още надясно? Да, бе, да. Мраза да игра бот, бе, да. Не, мене ме е страх въобще да пиквам човек. На един хит. Ти буквално си на един хит. Да, да. И не мога да ги видя къде. Аз можех да отида да го дигна нашия къче, не? Може би... Да, отивам. Отивам, отивам. Ама, аз видях двама надясно, бяха трима. Къде не мога. Дай би, дай да бягаме. Двамата тичат. Чувство. Ебате, колко хита трябва да им дам, за да паднат? Аз ги разсипах от бой. Ментал смицаме, предсакаме. Дай нагле. С двойката едва ги виждам, ама ги хитвам. Май с двойката ще ми е по-лесно да ги оцеля. Там са. Е, ти не е ли по-добре да лутваш? По принцип най-добре е да ходя да си намеря някакъв кил, да, защото... Аз мога ти дропна един. Обърне ли се някой? Да, един да се дигна по него някъде. А, не, не, не. Пърсенал ми е до тебе. Точно до тебе. Идвам да си го взема там на хилове. Даже и аз май имал ти дропна, че май са 8 съм сложил вътре. Окей. На богато. А, преди малко сте... Базихме, викам дай вие колко мога слава, 10 кила, колко излезе? 400? Пистилайн. Че ще се струва? 300. То, това е най-важното в тази игра, хило. Аре бе. Пред нас. Е, ти още два. Пред нас има. Не, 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 не. Покрил да, съм. Рахил много. Тича налял. Мага. Какво? Нагоре. Това оръжие е съкс, няма да убия никак. Че след хълма, така ли го разбирам? Нагоре да, качих. Сигурно ще ни гледат от там. Май не ни знаеха. Да, май наистина не разбрах, че има човек. Идвам с теб. Май го чух. Не знам какво правят. Горе има други на лива. Не знам, видяме. Видяме. Дали? Май да. Не, той е някой друг стреля. Ма как ще мине? Уау, от ляво трябва. Не. Ляво ли? А, да, ляво, ляво. От ляво, от ляво трябва. Колко пърст имаш? Три. Ще ми стигнат за един. Ай, добра. Аз си имам пет. Екстендът имам някакъв AR, трябва ли? Да, не, не, не ми трябва, не. Това пръсна откуда, не е ли твой вдясна? Да, моя, ама. Аз не съм ставил нищо в него. Или то по дефалт вече. Е, да, ама. Голд струва. Аз гледах между дроп, то почти никой не го взима това дроп. Всички просто си крафтват. Ма ние не лутваме достатъчно, бе. Тук трябваше да има хора. Взема някой патрон обаче, защото... Уау. Добре, това съм. Is the MF Godbull. Ола, ола. What the fuck? Този терен е отвратителен.
Не ми се струва, че долу някъде има зад нас. Ляво ли? Много е възможно. Нега ще изчакаме до тук да затворя и тогава ще влизаме надолу ли? Къде изчезнах тия? Те са били тук. Но. Малко кьора в тайра. Мост не е вътре. Паре ще те взема, какво искаш да апгрейдваш тук. Квест. И трябва да са тук. Как се изпариха, изведнъж? Да, нито вляво, нито вдясно някой виждам да тича. Трябва да си ли много дълбоко в синьото? Да, вътре. Има ли? Камбара. Май са само двама те. Никой не направи движение, ама. Ме ми се видя нещо, ама. И трябва да съм го видял. Не. Ще разбера. Опа. Това... Какво беше това? Пресветна ми се едно някой пуска нюклер, what the fuck? Що така? Не, също ми се бъгна така вчера. What the fuck? Бък... А, не, ти ако си... Мисля, че... Да, това е защото си снайпер. Пуснал си, ти имаш такова. Имаш бомбандировка някаква като снайпер с... Това трябва да си пуснал. Oh, oh, да, да, да. Так, това какво е? С гъто и по принцип. Ще трябва да има на моста. Там. Омага, oh, това е мало. Да, и стрелят там. А ние къде ще играем? И наляво. Скоп, това е батл мъчението. Аз какво толкова нося, аз нямам патрон. Мен ме мързи да лутвам тази игра. Имам жълтки. Жълти трябва ли? Имам, имам, мога да ги дам. Не, мен ми трябва зелени. А, нямам. Как се качват тук, бе? Не. Вау. Е там дясно и вляво май. Нашия е мъртъв, what? Почти. Не, не е мъртъв. Не. Лъжа. Изпуснаме боя. Тук ще ни чуят май всеки момент. Ще клекнем и по-бавно ще ходим. Той е по-напред. Покрай меди. Омага. Това няма как да го пробием. Мистро. Моля. Омага. Защо с гъто имам... Скочи надясно. Да слезем в къщата освен. Аз се набивам, май. What? Чама. Още двама. Моля. Те са много. Отвънка са. Вляво пушни.
двама има един написано. Убия ги, май. Това не е. Не е яко. Ще май ще ма дигне. Аз ще. А ти ли ме дигаш, добре? Mm. Че бях на него, той помогна. Mm, да, уби някой. Оп, близо. Килвам. Омага. Ще го изпият този дивенг бар, защото... Аре де, то хил. Някой отвън къща се опитали отвън на къща. Отвън на къща. Има... Силно е вътре вече. Те се бият вътре. Зоната. Оп, фейл. Да. О, бързо се движи героя, да еба. Трима, едно стол, примерно. Отвън, отвън оград. Доги кърти, бе. Дясно, тук долу. И... Трябва да убием това в къщата, перо, мистер. Двама, това в къща е още един. Тук е един нок, двама са. Добре. Това е. Това е. Много okay. Добре. Много интересно. Не ба, ти якото гатлинг. Това е 50 патрона. То якото на гатлинга е, че поемаш по-малко демидж. Просто. Да. Това беше пак PUBG Style победа. Аз се опитах да минимизирам пак. Това не е добра идея, ма. Аз 80 патрона с KRH, който беше... Ето и това, да, и това също, да. Че ти дава повече патрон. Това е уникално просто. Къде е 20 патрона Аскар, къде е 80? Двама падат, какъв ще гирди има. Оберони, Оберони. Победихме ги. Чук. Запалил ли си играта? Да, да. Вода само ми намалява. Май, аз ще спра си отварям стъпла. Да, да. Трябва всичко да скрафта просто. Само хиловете не знам как. Много трудно се намират. Много наистина. Това е безмислено с тоя supply drop просто. Не знам за какво го има. Само това може да прецака играта според мен. То голд. То тъпото е, че по-малко... Голд, в смисъл да намираш повече голд, в смисъл стака да е там, знам колко в момента, 25 ли е стака, да го направят просто повече този стак. То ма има някакво ограничение, виж като табнеш, ти дава 300 голд максимум, че му е скараш от една игра. Mm-hmm. А там, примерно, ако лутнеш 2-3 дропа, те има по 50, по 100 голд и по повече май съм виждал. Не трябва да се вмешателства това в играта, този голд. Да, да, факт. Дева тази игра, колко ми зарежда от HD. What the fuck? Battlefield ми зарежда по-бърз. Как? Как? Holy fuck. Иначе върви супер добре, не знам защо така. Тук е скул. А Сашо е... Да, да бе, много бавно ми зарежда по някакъв причина. Тук е, Сашо дойде. Да, ще дойде. Нямам идея що те. По-добре оптимизирана да лоудва. Да, може би, да. Наистина. Има хайско. Има логика в това. Да, ма чай той да влезе. Чай Сашо. Да бе, вътре съм, вътре съм. Айди. Аз падам на салона. Че съм чувал, че там дават хубави работи.
Само че ако дойде някой. То текстурите супер бавно ми ги зареждат. Ето, гледай колко бавно всичко е размазано. Да, да, да. Окей. Okay. Какви жилетки, петици, човек. О, мага. По земята. О, с корти парашют. То няма никой. То няма никой. Няма никой с нас. Омага, какво? Ме ми ли са... Аз трябва да я преместим на SSD плеера. Това не е сериозно. Тогава ще се бием. Омага, всичко е разтопено. Това е PUBG all over again. О, о, о. О, как се пребих. Аз... Да, окей, опрех се. Е, хубавото е, че мога кътнеш парашюта и не ти взима демидж първото падане. Независимо колко високо ще го кътнеш и ще паднеш. О май гад. Веспет. Много е хубавото. Трябва да игра за вектора, сериозно ли? Мамка му. Мрази SMG-то. Що летят нещата във въздуха? Има си нещата от килфида, бе. Тя не спреха се убива. Е, тук имаш някакъв вектор зален. Да. Летящи само неща, въздуха 4. Има тук, не знам защо. Много интересно. Хи? Има син век. Не, не, айтемица въздух. Това ми е. Няма. Мога да на Extended Slater Diamond. Extended... Аз трябва да играя M1 Grand. What? Че ми е... Тогава Extended Air мога да дам. Добре съм. Оно, фазона. Много високо скачам по дяволи. Това емка май ще я играе. Оставих лилава каска. Лилава? Какво ще оставя? Каска. Четвърти, да. Каска има. Крафнах една. Да бе, вектор апгрейд, ама друг път. Ама да го играе тоя траш. Ето ми го и оръжат. Ако си намеря изкоп, мога да се бия вече. Какво е това? Митикъл? Да, ама помпа. Къде чувам? Хриба ама цаца, нали знаеш? Горе, долу нещо такова си... Нямаме зона, what the fuck? Ние по междуто е хубаво да се ориентираме, защото аз съм с един фърст отново. Не пак, а отново. Аз не събирам патрони, това е голям фал. Чувам нещо. Друг вариант няма, но... Ат, колко такива ще намеря? Оп, няма. Аз съм изкликнах, омаг. Абе, защо от е на Г? А на какво си го бях байнал преди? Трябва да го ребайна. Трябва да го ребайна това.
Омага. На хаш намерих. Хаш? Ти че... Аз фризна. Много далеч, не знам колко фърста имаш, ама вижте къде си. Не, хаш е друго. What the fuck? Какво да го слава? Няма влизане, брат. Не мога да се спомня на какво ми беше преди. Що като натисна key settings и ми фризва играта. Като влезна на скил на догоре. Fuck. О, мага. Що не ми помнеше настройката, да я? Може, може пак да е така. Той мой хардуер вече е на 5 години и нагоре, така че. Нормално. Ама, не да. Еба, защо съм с жълта, зелена броня, да? Ако беше жълта, щеше да е яко. Да, да. Прясно, прясно, обрал всичко. Давай, нека, давай. Че се убивам как? Давай, давай. Shoot and run. Тук май трябва да се хилна с фърста. Няма от кучи ми това да ги детектвам, ако са близко. Още 9 левел. Една капсула не съм спал. Тука пее нещо. РРМК е крафтвам. Ще взимаш? Не, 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 крафтвам си. А, окей. Но в смисъл даде ми такова да си. Mm-hmm. Сега ако натисна да вотна, ще си сега ползвам магия дева. Искате ли го ли да го фърлям? Нас не. Трябва ми да, и тактика ми трябва. Какво става, да? Паз го. Пре мен човек, до това. Къщата. Тича напред може? Да, виждам го, ще го стрелям с да, да, снайпер. Ама съм на холо. Само да излезна на опа, не го почвам. Кажи ми къде е? Естествено само един хит. Ама къде е? Аз на камъка е. Е там на камъка. О, боже. Това е слава марка по-низко, че иначе не. Слабено. Да. Добра. О, един е там. Окей. Аз това хол не мога фара до там, брат. Пуша. Какво случва? На едно е, на едно е. Това. Ниско съм, не мога видя. Това ще го пикна от по-дясно. Не го виждам. Някой по-отзад стреля. Не знам дали по него. Е, там, на жълто. Смай ще се махам от тук. Там има един. Двама. 35 му дадох на тоя. Бягам надясно аз. О, мага, мен ми ще засграе, това не е добре. А, това не е добре. Нокнат. А, определено не е добре. Бяга надясно от жълто. Аз ми е патрон. Трябва ми една зелена капсула да отключа детекта. Бягай, Олда. С кой се стреляш, бе? Е, там бягат двама. What the fuck? Ооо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 о
слот ли, хилове и скопове. А, тоска ли пропадна, бе? Със слоди място. Може, може. Добре, да. Ама после ще играем PUBG. Тей, къде си обърна, къде ще ги? Тоже искаш да ти дам някой. А, да, това имам. Засичам някой точно и на тези руини. Ето ти... Аре, бе! Абе, не мога дропта, бе? Аре, да. Нещо ми... Защото те опитвам да направя цифра. Да, да. Все още мога да дам на някой друг фърстове. Аз съм 3-3. Аз съм 2. Засякох на жълто, да знаете. Окей. Омага. Мене ми, аз имам сериозен проблем с тази. Какъв ти иде, ако видите, моля ви се. В един от трупа е там, имаш четворка, ако не се лъжам. Аз въобще не съм ходил до тия. Аз не знаех, че ти трябва. Не, да, ще я кажа. О, о, о! Окей, окей, аз няма влизам повече там. Аз трябва да преместя игра веднага на следи. Адео. Не знам, има 27 човека. Не, едно от само зад нас въбиване. Не знам къде са. Но е тук, аз съм далеч. Не е близък някъде. Е, с то ти беда, не? Даже имам само два пърста. Предполагам, да мисля, че дойде. Поред мен са тука на къща. Ще ти дам, ама влез в зона. Имам 10 бандажа, ела ти дам 5. Е, зад теб съм. Засичам там до Крис. О, е там има. Що съм още с зелена? Засичам, засичам на жълто. На жълто засичам. Окей. Те се сбиха с някой. Той, той е нашия, да той играхме с него. Той е раница, виж го. Дай 2 секунди да и е, той е нашия, да стигне и влизаме. Внимайте в ляво ръб зона, също влиза един отбор. Палихе. О, чакай, чакай, че да затрелям. Дясно хора, от къщата. Дясно. В къщата сваген, един. От, знаете, тук е близък, близък за мен. Отзад, отзад, отзад. Те са инста тука, избих ги. Отдолу от къщата. Е, почти падна е тука. Там е някъде. Нямам смок. Той се телепортира някъде, внимай. Дигам оборона. Аз дигам, дигам. Прати, бе. До мен е, бе. Набиваме. Гледам. Към тебе тръгна. На едно е. Аз съм идиот. Може би се тигна. О, никой не мога да избягам май. Аз съм запалих. Тоз гатлинг направо ме запали. What the fuck? Идвам. Оооо, ще обърна от бърт. Е... Дайте, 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 дайте. Още ли има, бе? What? Още един има отзад. Хилвам, защото съм на едно. Да, да. Вътре ли обърна? Да, да, да. А, бе, това много точи, да. Излезе отзад. Окей. Подгоним, а като... Аз нямам хил. Маля, вземи ми поне веста, имам петица. Аз ще дигна. Ма той е умрял ли? Не е умрял, той е за мен. Аз ще дам. И аз не мисля, че умра. Ама добре. Дига, дига до мен. Окей, okay, умряха. Умря? Да, да, yeah. Дигаш и него. Но аз, защото тършиха ни всички фърстове ни свърши. На мен. Над мене. Дадох ти отговор, както знаеш, им фърст. Повече не може да. Умрях, умрях, умрях. Не ми... Чая да влезна в зона и ще... Да, ама аз съм на едно и нямам хил, бе. Сори. Аз ще ти дам хил. О, отдясно. Има хора? Аз изчезвам от тука. Е,
стигни, бе! Не мога, от ясно има хора. Оп, някой да ми вземе хиловете, 5 хила имам на мене. Мога да скачам, докато ще хилам, вот. Не знам кой с какво стреля, обаче спрях да виждам всичко. И не можах да си го слава то. Е, ти мина пред мен. Аз те оцелих, ме. Не ми е дало френдли фара, ама може. Защитам хора. Аз съм дед. Пред мен има. Дясно защитам хора. Да, от дясно, да. Но сега ще един фури, сега ще го използвам. Палих един от дясно. Някой има стрели отдалеч. Ооо, има оцели. Нямам вече, само бандажи ми останаха. Прескочувам малко това. Много градата е там. Не мога мърка. Ето е един близък на риджа, на жълто. Да, да, аз бях свалил един там. Двама са, двама са. Трябва ми хил, имате ли хил? Не, само пет бандажа. Мале, аз нямам нито един фърст. Само пет бандажа, нищо друго. Еми... Дай да пуснем тия вляво. Да, дай, дай. Много. Добре. Човек, точно, кой ще толкова железа, ме? Нямам патрони, мале, какво направих? Ела ме дигни, ако можеш. Чекай секунда. Може би няма да можеш. Нямам с какво стрелям. Иде, иде, иде. Те идват. Да, амак. Е, няма рата, верно, луди до с нула патрона, болт екшен. Те си стрима. Дева... Много подценявам по някак. Яко беше. Аз нямах вес направо, че ме всеки на два пъти и паднах. Извинявай. Това е тъпото, като гледаш зона и няма с какво хилнеш вече, няма такова, брат. Век, аз не можах да си поправя бронята, тък ме поправих и то смол би. Гадлин го направил, ме запали, аз няма хилове. Здрасти. Бяга ми, не мога се хилна и умрях от бърна. Не, аз по същия начин. Кво натиснах, бе? Не. От зона попадна. Кво беше това? Е, худе, то ме понастреля. Аз ми изкликнах, защо ми даде крафтинг туториал? What the fuck? Дали, мен ми го даде, че... Аз просто си кликам и да, окей. Че пак може да изрежеш, докато да, лев точка. Чай, че то не зарежда. Добре, отивам там да си взема нещо за мене, сайдни. Какво е това, ад, стига, майка идея. Какъв крафтинг туториал бяга тук, защо ми зарежда 5 години? Теба. Аре бе, аре бе. Абе, Ронка, преди можеш да видиш на всичките демиджът, нали? Да. Сега не можеш, сега само твоят мой. Абе. Омага! Кво е това зареждане? Гаги, засрозвах тези 170 патрона, не знам. Аз като цял нямах много поначало. То това Узи ги стреля като... То няма смисъл да играеш, ако ти даде някакво тъпо SMG, ме. По-добре да си крафтиш AR-а. Не знам, де. Поне аз така мисля. Бе, бързо ги сваля, ама... Много бързо стреля, ако миснеш симптет. Да, да. Да, да, трябва да си... Добре, на какво да си сложа магията е въпрос. Това ми фризва всеки път, като натисна Key Settings. Много интересно. На какво да си сложа... What? Oh my god. Деба, това е голям проблем. Хаш, може би? Защото с гъто волтвам, човек. Не. Не ми е, аз не знам как да си го направя същия. В смисъл... Vertical Sense... Сашо, не ми е същия. Спок, спок. Ще влезе. Ще дойде. Докато не я премести на SSD, ще е така. Не, играта не е толкова за 54 000 човека игра в момента. Къде го четеш това? Не, в Steam-ът. Бе, малко си. Аре бе, майка му да я. Е, да, ама. Но... Оба, what the fuck? Добре, да, с път играх по 10-15 хиляди.
Тук като цяло... Е, тя е по-хайпната сега, да? За това. Мака... Това е frustrating as fuck. Да не мога да заредя. HDD dying, guys. Send money. Тук съм. И се пада? 70 човека на този мап. Там сме, там сме. Но ще трябва пушнем Bright Falls. Къде отиваме? Тук ти е... Това е сплит, окей. Кампове. И ще видим тия Bright Falls колко ще паднат. Ма има с нас. Нима за Bright Falls със сигурност. И с нас Баш, има. С нас, нас има също. С Сашо има... Не знам. Трима? Двама с него. Аз падам с него. Трима са. Аз се самоубих, май. Омага. А не, не успях. Ще подашута в начало. Ола. В моята къща единия. Значи тука, тука и тука има хора. Аре. Той презарежда оръжие, аз нямам оръжие. Хвали. Идва един. Ляо. Отвън на нашата къща. Съм на едно кръв, няма нищо. Търси я. Чу го отвън на нашата къща, сигурно съм. Моля, стъкна на прозора. Не. Това е тъп. Има хилдрик, пипи. Дева. Нок. На едно е тоя. Нокна. Кой, кой, какво? Тук е на втората. Да, да, почти го убих. Къде ти ни разбаха? Аз нямам нищо набивам. Аз това 30 кръв нищо да набивам. Мърта. Инста? Да. Окей. Okay. Че много е възможно на лилавия марк да има някакви хора друг отбор. И то няма хил. Омага, мен много ми кличва. Лутна ли ги ти е? Само ония втория в една ниската. Ага, окей. Вънка, нямаш някой хилва? Имам, да. Положението й... Това не е далечен. Шморка мога да дам. Аз имам. Мога да взема. Имам двойка, да, ама... Не, аз Саш къско. Никва ня. Вземи, аз имам. А, лутинга е кенсър. Уж. Еми, един и аз съм иден. Еми, няма хилвам до края, няма да го използвам. Свали хора пред нас, някъде Сашо вляво от тебе. Моля? Е, тук ми е точно център зоната. Тук някъде засичам човек. Да, бяга нагоре по холма.
Не го виждам ли там. Това е бот, бе. Това е бот, бе. Защо има бота, бе? На модера. Бота дали има хил? Да, има капсула със сигурност. Има капсули със сигурност. Уау, what? Но няма ги дати на бюро, че и 12 е видел. Има някой бандаж, това бълча е супер. Има. О. Снепи ли спред меню? Ти виж къде си. Каква е та странна зона? Да, абе, доста странно. Оберона къде е, бе? What the fuck? Това някакви тежки телепорти прави Оберона. Ема... Не, от не мога ти помогна от Идзон, ма не. Над мен. Над нас. Ооо, останахме на убитки. 40 глава на жълто. Да, ама аз нямам хило. Мамо, това ще ме уби. Тичам. Не мога да помогна. Поне двама са. По-добре скри, колкото можеш. Защото... Няма къде да скри, за едно много малко дърво съм. Това е лъко. Засичам ги, да. Дах му 40 демидж, но скри. Аз не съм презаредил. Две глави продължава да ми пипа. О, пушна, пушна, опане! Той е на малко зад камъка. На жълто и на малко. Нокнате, нокнате. Умряха, умряха, умряха. Да, зад мен има някакъв. Трябва да вземем хилови, защото... Чета, не си някакви скалпове. Да, виждам го, е тука. Вънка, дръпни. Сам си. То няма никакви хилови. БРМ 16. М 416. Двама са вътре. Нали? Са късат. Бах ти на сраните копа. Даже един бандаж няма. Аз имам точно един бандаж. Аз имам три фърста. Аз сега ще взема от дропа, няма начин, ще да го лутна. Аз имам два фърст, те май са за... Ай, те си не щат да излязат даже. Взимай го, то аз имам и мет. Окей, ще го бе. Аз е тук ми е персонала, ако толкова много сме го закъсали, освен да го отворя... Аз си го взех, няма начин. Вече имам 2 меда и 3 фърста. Дай да помагаме на Оберона. Къде са? Те два Оберона. Зад ме, в синоца. Какви са тия лайна? Не ги виждам. Аз забравям да прореза оптик. Не знам защо. Много дървета и нищо не виждам. Какво гръмна над мен? Нещо гръмна над мен. Unlucky. Не се сбиха, убиха някакви. Можеш да дърпиш още назад. Към нас. Дай си падам къща. Тук е на много малко. Утваш. Здрасти, Сторм. Копеле. Оф, нокнаха ме за вас. Е, тука на улицата. Това ли е? Друга е, там улучваш. Довършен е то. О, той ме ударя. Скрих се. Не го виждам. Имаш още един за тоя, който свали. Не, не, не е то. Сигурен? Той е на едно, набих му две глави. Аз не го виждам, брат. На жълто горе, и бяха на дядото.
там съм. Някъде на жълто и не знам точно. Добре, ама... Ще ни влезнат гръб. Не го виждам, не знам. Никто не е слезнал надолу най-вероятно. Аз гледам и надолу, ама не го виждам. Някъде там покрай жълто сигурно се крие. Да, стреля по мене, по някое дърво е. Не, още е на жълто. Вляво пиква. Два хита му, да. Те да даде надясно да го видим. Штич сега. Надясно тича. Браво. Горе на светло синьо има. Синьо, добре. Може би вече са в къщите тук. Но той има нещо червено. То бая хора има сега в този брат, в ще сърят всички тия къщи. Това турнир... Не бе, къв турнир бе, бат. Къв турнир. Те се бият на кампаунда преди Брайтфул, май. Как се схилвите? 2-3 са, мога да дам малко. Мога да дам и аз 5 пърстени. Имам 4. Джемп. Магия, бе. Аз пак се набутах на някакви... Ей, ма брат. Майка му дай ба. Той всеки път ходи така някъде сам. Не разбирам просто, не разбирам. Да ходи да лутва. Им траха ми хилове, да еба. Чакам ги. Не отказахме, че имаме, може да дадем. Няма да ги видя, обаче. Лутват, ма. На моето тяло, бе. А, да. Аз ги виждам. Е, там са някъде. И вдясно. Налаво тича. Кола. Аз нямам и много патрони. Бих един, не знам. Ти патрони. Жълти, тук ще си намеря, може. Нямам нито един жълт. Има още някой. Поред мене има. Май двама убихме. Видях, ние убихме един, двама ли един. Убихме? Аз убих един, не знам някой от вас. Не, не, един. Само един. Значи някъде аз ти имам на къщите. Поред мене това вдясно отиде, към Сашо някъде. Защото вляво го няма. Единя без кола. Това става си взема. О, отпичам ги е тук отгоре някъде. Сашо това за знамената е много як. Това най-ме кефи от си. Тук някъде трябва да има, нали, лава. Много ме кефи да знам, че убивам турци. Да, легнал. Някой май да ви отзад не има свали от сенито, не знам. Може би ще го дигнат. Дигам аз, явно. Да пушна малко към него. Неговият се горе на камък. На къщата, на камък. Добре, той изтече. Абе, а вие се дигате. Моля, Кенска, защо? 200-ни. Защо? Та игра. Кво е това? Два маса май. Да, виде. Кво става, бе? Кво е това? Колата май пак даде тъкна. Не. Ама... Кво? Не ги виждам. Брат. Абе, Кристи, къде си, бе, брат? Кво стана? Тук съм. Ти защо избяга от нас? Мисля, трябваше да се дигаме. Аз бях на другата страна на улицата. Ма ти... И дашнах насам. Чакай, ти човек. Брат, твоя го свалят и ти тръгваш напред да пушваш. Защо?
Тук трябва да се отвинеш абсурд да дигнеш някой. Не знам как, защо заеба твоя така. Брат, аз бях от другата страна на улица. Дигай да, някой сега, дигай някой, дигай някой. Ами то дигай не мога да дигна никой, чакай. Абе дигай бе, зад теб човек. Е, моля? Къде е то, бе? Къде е то? Защо се стъкнах в тъпото дърво? Чу се на оград. Да, ма... Тя, къде? Трябваше да дигаш твоя и аз да гледам, ама... Искам с два смолк, то нямам смолк, нямам копче за смолка. Насметох се. Не, идеята е... Аз бях от страна на улицата, разлиш и вие докато се дигахте. Ма, и... твоя падна, ти в същия момент стреляше по някоя и го нокна. И след това не реши да дигаш твоя, а тръгна напред. Това няма логика. Аз бях на позиция не на къщата да ги стрелям отгоре. Не мога да сетя за къде, къде е бил моя, нямам никаква идея. До теб. Точно на един метър от теб. Може би половин много даже. Тотално, много тотално съм го пропуснал. Май, когато да. Съм бил от другата страна на улицата, под скалите, тогава ли? Не, докато а беше къде? На шака и стреляше по човек. Още когато видяхме тоя гегнарият. Ама аз въобще не съм разбрал, че са го нокнали, защото аз тогава пушнах напред. Аз въобще не съм разбрал. Добре. То легна ли я... Да, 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 да. Да. Еми вижка, другия път му къде дигай ме. Да, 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 да. Абсолютно, аз не съм, въобще не съм разбрал, че си, че си, че сте свалили тогава. Тото аз виж, че бях изненадан, като вече бях пушнал и даже така викам, няма ли да дойдете и вие, и в следващия момент осъзнавам, викам, а вие се дигат. Да. Въобще не съм разбрал, че сте го нокнали. Аз въобще казах. Не съм те и чул. Ужас. Ужас. Твърде... Да я знам. Кръвожаден. Въобще не съм разбрал, че кога ще пушна аз през улицата, ме си го дигна като до мене. Който пак ли е тук чека лапа, не? Лали, но, хайде, хайде, читър. Усети? Ма не очаквах да дойде друг от бъл. Той този колата е малко, то ни отводи този път. Да, да. Читър, читър, бро. Те са се дигнали синят. Уол, пара, няк теж. Уол, читърие, читърие. Уал, уал, уал. Айде, 5 години лоудинг. Това може да е победа, ако Оберона не троваш и да. Unlucky. Защото не е давал съндък на Бойско да иш. Да, е, той да. Само за това играе. Знам го от PUBG точно. Аре, пускай ме в играта, бе, да е бъл. Well, I don't want to fuck with the Bulgarian PUBG god. Mama, that sounds pretty scary to me as well. Пет години. Loading. What the fuck? Крис върна ли са? Какво стана? Той е яко фриз, обаче. Гледам как ходим. А, добре. Друг маркер имам. О май гад. Перито май по-добре. Не знам де също. Какво кажете? Мага. По-добре май е Елктън. Отгоре надолу да тръгнем, ако щам ще падаме по-добре май. Не ми худе, някакви кампове. Да. Кай си тръгваш към зоната. What? Бъгнах. Зафир. Що ми пуснавата са? О, ма га. Ама да кажем, че те са на ферипорта. Два отбора. Ако искате па да ръце, бутаме толкова на тази. Тук, примерно. Сам ще падне, не? Може би с мен идват тия? Идват не. От тебе, не, долу с двамата.
На ферито са и двата отбора. Не, тука на Монмарк, на зеления. Да. Лад, светнаха лампите. Никъде не можах да падна. Ако имаш и оръжие, ще да е добре. What the fuck? Вратия се сбиха. Зоната е тествана в другия край на мапа. Пред мен човек. Вътре в къщата ми е. Да ви чакам ли? Идвам, идвам. Ние стирам, съм далечко. Ми, аз не съм много близо, но пия един спидбар и идвам. Далеч. То ме търси. Аз забравих, че съм Seeker. What the fuck? Вътре на първият етаж. Май. Видях го за малко през прозореца. Тук е допре мен. Втори. Ти сте на втория, по тълбите. Това даже не знаеш, че съм тук. Това въобще да, стъпки се едно... Но аз го стрелях от отвънка и не знам, той са може шашна. Може би, да. Полих синя емка. Това не е окей. И работиня, чит брон. Кво е това, бе? Само бакуцием. Но читаво оръжие няма. А, емка. Давай точно какво казах. Не чух. Да, да, имам, а сега проблема е, че имам 10 патрона. Ние сме много далеч. Ние сме много далеч от зон. Да, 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 трябва да се тръгнем моментално. Трябва да намерим кола според мен, защото пак ще го... Аз си имам 0 фърст. Аз си имам 2 и 15. Аз съм 0 с 15, 25 бандаж. Въобще то файт тук долу не мога да го водиме. А, върви по-добре от PUBG, между другото, да. По-добре върви. Добре, но на богато пропуска. Здрасти, Емич. Въпросът е, че винаги ще се върна в тия. Ако иска. Аз ще игра петици, имам някаква МК и мини. Тачмант и сигурно никога няма да им намеря, ама... От оръжие ми няма, нямам. Не, не, пръстовете наистина са много малко човек, нещо трябва да направя. Двойки скоп си имате, предполагам. Да, зоната тръгна. Двойка съм пак. И аз. Всички сме двойки. Пърдувам тая екстра двойка. Поглеждате се за коли. Кой отпред има бъги? Не знам колко човек може да скачи на него. Взимайте го, двама трябва да можете. Взимайте двама бъгито и газ. Аз си им спидбарове. Аз спих един спидбар, по-добре някой, който не е изпил да. Ми имам още един спидбар. Така че аз може би ще влезна, по-бърз съм от зоната. Не мога да отворя вратата, докато си гледам инвентара. Не ми качвайте се с Оверона, Сашо. Аз исках малко да лутвам, ама окей. Оверона го подина. Идвам, идвам. Да. Да. М
Моля? Какво? Какво? А, има скала. Има скала. Ей, ти изобщо не я видях. Той и аз не гледа. Ама беше интерес. Тук има пак синя емка и зелен гарант. Та игра е фан. Ама фърстове не видях. А, четвърка му задаме. Сашо, имаш? А, не. Никой няма, не разбрах. Мале, аз си патрони няма. Какви? На седмици. А, с това не мога ти помогна. И аз съм само пътици. Тук на някой сапла е вътре. Аз не му обръщам внимание направо. Вие, бъдите, няма и коментирам. Пече бирал. Течението. Въпросът е, че има много хора зад нас в синя. Ох, ми трябва за каска да еба. Да, бе, това не е добра идея, да. Е, почти сме зона вече. Да, бе, ама то open field, някой път пука ли ни? Аре, чек, трябва е още един левел. Още един. Хуя, аз съм 5. Всякото е долу в зоната и... Цяла игра тичка не. Си бехме отишли в Фелктон. Зад мене имат да хора, е тука. Детектвам ги. Сърху напред. Съплая на някой точно до мен, мой дот, да се взимат. Мен не ми трябва този саплай. Поисках да е някой от тяхните. Моя саплай с мах легендари. Лошото е, че съм с зелени оръжия. Това е лъки. Хвърлих си с карейч. Окей. Над нас. Е, там трябва да е някъде. Утвам кулата направо. О, what? Това не е... Много добро, това сега ще ги нокне. Кочи! Един нокнат и един нас. За 100. Бате, моли ви спусна всички хитове. Удари го един, няма. Няма само май да ги връща към ливи. Как ли е? Телепортнах им се на кулата отгоре. Къде е то, бе? Под кулата, ага, е там е. Ама... Кво правиш, бе? Какъв е той? Това не е... Окей. Отзад стрелях по Оберон от оградата. Какво правим? Тях ли набиям? Кой набиям? На оградата. Поред мен надясно трябва да бягаме като сега. Има на лилав маркер един. На жълто има хора, да знаете. По-добър сме... На лилаво. Трябва да бягаме, разбирате. Ето има хора на жълто. Дайте на жълто да ги отрепа. На лилава също? На риджа, на риджа е. Окей, окей. На едно е, ама... Над мен е точно. Ема... Добре де... Оф... Мама ти е рандом движение да ева. Пах, ти копелето как избяга на едно. Добре... Оберона, гледай към мене, къде е тоса? Нищо не разбирам. Избяга вътре. Мене трябва, над мене някъде. Оберона е... Идвам, идвам. Ще той, да, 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 да,
Еми не знам откъде, брат. От долу, от юг, на какво се ходи? Аз ще дигна. Е, оттам ме бият, от жилто, на пътя са на Риджа. Оттам възстрелят. Над мен ли беше това? Това е над мен. Пак му оцелиха отдолу. Ще откача. Двама са. Къде? Още един. Още един. Хилвам. О, много съм настрелян. Дали ще оцеле? Умря тоя инста. Они от жълто продължават да настрелят долу от пътя. О, аз се хилнах има, нокнаха. От 170. Да, да. Други, някъде от там. Не знам къде, не го виждам. Аз съм много бърз. Отзад ме стрелят, отпред ме стрелят. Ако ме дигнеш, ще им пожа нюк. Ето тук, ако ме хваниш, падам тук, много. Тук, ама ти отдолу си, но ще ме цъкна. Аз не знам какво правя. Аз напросто телепортирам някъде пред тях. Аз не мога ги видя. Горе някъде явно или? Откъде има стъпи? Не, на дърво, на дърво, долу. Е, ом. Видях го. Педали. Ма, кво? Той не може да е сам, двама стрелнаха. Точен ли е зеления? Аха. Утна. Погранка? Да, чай да утна. Ама... Е, аз съм до теб на 1 метър. Ем, това е... Нямам патрони. Куде текна? Само зелени мога да дам. Това е зад шака. Мога да дам фърста, ако ви трябва. Един е вакцин. Нямам нито един, да. Бих взял. Нито един. Окей. Okay. О, бандажи имам. Тина. Мога да дам два фърста, евентуално. Фърст. Не, аз си отворя пърсенала. Не, си отворя пърсенала. Въобще не ми дадете нищо. Но ни аз стана така ни. Пърсенала не мога играем. Някой да има повече бандажи. Акер, има ли? Не. Не. Не мисля. Добре, имам фърст, не мога да дам вече. Долу копите са в зона. Ма един там. Те е вляво къде са? Трябва ти отясно да убием и излизат сега. На шака им един. Излиза. Аз не мога да... Иди лутна. Мале, лида... Мод фак. Три пъти го оцелих. Фален е най-десния. Май. Там на камъните, ама... А, пред нас не е много далечен. Оцелен. Аз се пребига, бе. Той много бързо бяга, бе. Е, там отиде един. Там има някакъв нокнат или? Да, аз го нокнах. Изкървя. Те е тук на Риджа двама. Бат, на дай при има. Крис, дай при Крис. Вътре при него има човек, май. Ко не се лъжа. Аз телепортнах на покрива, качих се на някаква има, кола. Има вътре при тебе. Има пеша, да. Хвърлих ми тук някакви глупости. What? Крис, дай ги изкара, може да избягаш. Ми... Те са долу на кампаунда. Долу го фърли. Е, там е един. Един нок. И
Един избяга на жълто, понабил го малко. Явно. И телепорта ми го дава след 60 секунди, чакай. Отзад от 120 някъде има оттегиха. Горе. Да, видя го. Пак цел игра с двойка се мъча на лево. Двама зад нас! Трима зад нас! Идвам. Помага, фейл. На так 99 штаба. Тая граната... Моди да те отреб. А, не, не го отреб, ох. Нямам идея как. Мърсът. Това ли бяха, браво? Аз от един кил нямам, бе, един асист. На жълто имаш... То на скалата умря ли? Да, зеле? Убих ги, да. Окей. Некой ми раздава много тежки хедшоти от 145. То си му е легендарен грант, но what the fuck? Оберона, хакер. Аз съм със енгъл от това. Имам 10 пръста. И аз имам много, мога 4 да... 4 имам аз. Два отбора, 4 човека общо. Я го маркнем това Сашо, аз не мога вие за тази двойка, бе. Съм го маркнал, той е там. Ага. Е, там има един. Мъртъв. Мъртъв? Да. Не... Веро? Okay. На жълто да, ланшотнах го. Окей. Okay. Значи у ние сгоре са трима. Но ме бърка това, че мога да зумвам четвърката. Аз се сега 10 секунди ще имам нюк. Аз имам бомба, ако се наложи. А, един е горе на кулата. С две глави. Коя кула? Кулата. Направихме 50 демидж на кулата. А, надявам се това... Не, не е това. Маля какъв малумен нюк. Това са за жълти ли? What? Порта му отгоре на тази работа. Това на кулата е МКЕЙ, бе. Не, не, няма никой тук. Аз помислих, че е някакъв такова. Ние говорим за тази кула. Мале, аз нямам един патрон. Какви? Това е... Зелени. Те стрима са. Мога ти дам 30-40. Две оръжия съм зелени. Чакай, сега ще се качи по тебе, ще дропна малко. Чакай секунда. С глава е на кулата. Мале, ще се... Окей. Зад полицепта кола е на едно. Ама сигурно е хилнал вече. Оу. Как да го хитна? Това мина ли? Смаш да му дигнеш. Това не мина. Може да че нямам дефенсови. Аз трябва да хилна. Това обаче много бие човек. Много вдясно бяга един. На жълто зад дървото, на бихо 50. Нокнат. То още ли е горе, бе? What? Да, то още е горе. Тук до мен има един на жълто. Удари го. То трябва да е горе все още. Отвън на стълбите. 20 секунди ми дава телепорт, че му скача на главата. Направих му 80 с бомбата. Абе, аз може да е един марк на тази кула, бе. Чакай, аз даже не знам откъде се качваш, да. 9 секунди някъл, му скача на главата. Това не е добра идея, обаче. Не. Той му от зоната го бута. Той трябва да слезне. Той е надолу, не е горе. Горе, колко неща фалвихме. Ми аз го ударих с първата граната, явно е слезна. Кулата е сега излиза от зона. Да, бе, то някакво... То е идиот абсолютен, аз не знам. А, той да... А, телепортно, бе! Дали, бе? Тук до мен. На 105. Пред мен.
Добре, какво прави? Какво прави, бе, бе, стига? Но ми е странно. Направо нищо не виждам от Юсипер. И аз не виждам. Аз в синьото не ги виждам. Не знам. Пак на дранчаги тази игра. Оберона хакер. Това е положение. Не можах да взема един кил. Представям, аз си слагам една осмица вече по дефолт в ток кредит. Ще на мен интересува четвърта игра подред игра с двойка. Това е... Да не кажа, че предните да бек са хол до края на играта. Когато съм убил, с AR. Къде пише предния матч? Къде беше това? Тук го имаше някъде, ма къде? Какво ти кажа, аз съм 760, демич 1 кил. Но бъркан съм. The fuck? Имаше някъде, като в PUBG да си видиш предните матча? Може би са го сложили друга. Икър с помпа. Икър добре, ама помпа. Бах ти, моите вече са в играта, аз още си цикля на лоудинг скрин. Смят. Поне ще изненада, какво ще игра. Смятате си игра малко повече товари от The Circle даже. The fuck? Аз не мога повярвам. Да, аз ако трябва да я сравна с PUBG човек, аз PUBG-то ми пада на 30 фрейма. Cycle картата ми стои на 20-23% и държи 46 градуса, така съм на 50% Ма... играл съм. Вие пропускате, че това е много малък мап в Super Pip. Много малък. И товари мега много. Заради това върви по-добре от PUBG, не за друго. То даже няма хора, где? То затова и няма толкова коли. Те няма ли да го пуснат да се играе на целия мап някоя? Ми... Нямам идея, то това ще е бая продължителна игра. Ако скъсява на такова разстояние, то и като им са толкова бъгави колите. Ето, ако пуснат повече коли, ама ще стане много дълга игра. Има... Или трябва да направят някакви много бързи зони, които са отвратителни, ти без кола не е какво направиш. Ако да направят бавни зоните, тя ще стане 40 бора. Минути една игра. Един отбор. О, аз идвам към вас, няма да ходя сам там. Двама ще паднат на лилаво минимум. Къса. Четирима падат там. Ох. И 6 човека е колко в горната част на града. Ба ти добрата къща. Тана е зелена каста. Иначе всичкото е на скула си, а не. Не, в горна значи... част да има 5 или колко. Да. Значи, тук засичам, тук и на скула са 4 поне точки. Ами, дай ти е пред мен да ги убия. Идвам. Няма много патрони, ама. Ега с 100 патрони ги убивам. Гранати фугат от скула към нас. Ми давайте към нас, че ние с Саша ги пушнах. Тия зелени трябват ли ти трябват? Трябват ми да. Да. Аз тръгнах да знаеш. Че аз съм с две оръжия зелени. Добре, вие сега се биете с други така. Аз тръгнах към вас. Ми оберона да канцелира ония файт и да идва. Да бе, ти направи.
Добре, пия power bar и им влизам. Детектва ли ти? А къде са? Другия край на града. И трябва пред нас да им. О, те са от скул, пукат по мене. Ще дойдат и те много върз. Абе, какъв е този шак всеки път да бъде? Вече е лутвано. What? Виждам го един, стърчи. Къде? Това не е той човек ли е, бе? Много прецена. Не ми прилича на човек. Тук до мен се чупи. До теб се чупи. Идвам. Да, било и човек. Ето го долу, ето долу. В последната къща отиде. Бял много настрелян. Зад къщата избяга. Даде ми хардбит на трети левел. Нокнат. Добре. А, е от един от 80. Двама, ман... Стой на едно единия. Това ли хеня два? Какво? Какво? Ня, долу е свален. Какво? Ама тук има един. Готово. Моя долу умря. На мене, на мене е последния. Е. Ти е последния. Браво. Аз си майката, то не мога да намеря човек. Една път се завъртех на кратко. Той ме убил от твоята страна, не? Не знам откъде въобще дойде той. Трябва да проведа за хилове, защото... Трябва ме дигнете първо. Е... What the fuck, брат? Все едно умрях от страната на моя, аз това не го разбрах. Топа долу, как ме хитваш толкова много? Въпросът е, че тия си имаше до от всеки момент, те са чули файта. Да, и за глух, да. Или вика, ще си ни чакат. Патрон ми трябва. И на мен. Тук няма никой. Провест взем. Има помпа и вектор хероик този. Обрах аз вичката, докато се чуди. Ще се поръзи. Ще го взема вектора за момент. Узи, про. Ред, доти холограф, много добре. Вектора го хвърлях. Няколко искал вектор. Не, ми благодаря. Ще пропусна този вектор. Спешно си намеря зелени, защото... Аз имам 300 в мене. Добре. Как сега град, нищо не ми святка като материал. Ами някакъв DMR хубав, ама... А, това е нещо... по нас май? Да, по мен може би. Не съм чул никой обаче. Идвам да ти гледам отгоре, ама. И аз си идвам. Какво? Какво то мен? А, разбрах, окей. Интересно. Оп, ляво? Ляво е тука. Някъде там, около. Ударен, да, точно там. На едно HP е това къща. Браво. Умря, не знам о, защо. О, до къщата. Моля? На едно HP е и тоя. Е, аз съм... А, на покрива, окей. На жълто на покрива. Не, това е unlucky. Какво? Това не е истина, знам, човек. Не го видя. Бах ти кросфайер не наприха тия, братле. Не ги, нито един не видя. Но... Нито един и аз. Този ба гледаш на ръбчето на къща, само главата ма... се виждаш. Ама те хитърци, бе. Звук не издават, разбираш ли? Чакат. И те, как негови... излезнахме, как аз излезнахме се... и всичките. Ма аз много се подлъгах по това, че него изкървя инстант. Защо?
Някой път не знам, като го нокнеш и веднага умират. Не го разбирам това. Много ми е странно. Е, са живи и здрави. Ще убием другите. Не, не, просто ми е интересно, що изкървя така. Да, някой... Аз иначе нямаше да излезе така. Някой път се бъгна, не мога да разбира. What the fuck? Това е интересно. Смеква ще ми е последна. И ще има на тези да застъпва тога, чая да му пиша. Не го няма, май. Аз по-огладях доста. Soldier, сложи един extended. Що така инста блин? What the fuck? Трябва да го гугъл на това. О! Какво стана? Ало? Checking your performance? What? Мен ме... О, нашия остров. Мен ме кикна. Окей. Okay. С пише с активите. Мен директно ме изхвали от играта. От играта? Да, с пише с активите has been detected. Окей. Okay. Не, но ти ме към края. Аз съм банът, изи. Банът? Е, ми... Кво е това? What the fuck? О, да взема да я премести сега, може би. Текна от част не чувам, малко слабо те чувам заради... С пише с активите. С пише с активити. Да. Да не е те репортно някакъв. Ого, брат. Може? И да ти е дал тако. Япа ли е играта или на същата? Не, аз си местя на SSD-то сега, защото не издържам просто. А колко време? Как така already exists, бе? What the fuck? То Steam е на наркотици. Мале, не. Има, има. Града. Тахома, я еш коста. Ето има, на жилка. Защо ме кикна, защото... Токома са 30 човека. Окей, явно... Не, не verify... What the fuck? Мискликнах. Анлако. Репортнали са ме така? И сега колко време съм банът? Това е испанец, а лодовици, къв там. Пак ли е 24 кът PUBG? Whatever, аз трябва да преместя първо. Мамка му. Това са правили нещо? Не. То хард диск много бързо сгъна. На жълто се бият. То толкова рекордване на него нормално. От нас. Аз вече някъде готвам тук. Точно това е, че... Той то ти скоро ще се появи сигурно.
Maybe. Hon är kraftnach rearenk. Ja sam s PPSH G3. Čekaj da napiše nešto. Tragedija. On Amerika je već pod kapule. Ne tka. Ja sam čuo da li ja ne budu... Samo tva mi dojde na um. PPSH, koliko pa da je gavan. Ovo ti je ja ga виждам na жълто. Life Pink има единия. Отива да взима едно злато. Дали да не се сбиеме, а? Mm. Айде. Аз имам време още докато ти преместя. Mm-hmm. Защото ми скликнах да верифайна по някаква тъпа причина. То верифай е 5 години на то хард диск. Видяме. Нок. Не знам къде съм гаджетото вече. Verifying. Оп, там, точно тя. Баси, не го виждам. Какви гаджети, бе? Ко каза? Зад дървото е това. 37. Па. Нокнат. Браво. Нокнат. Виждам Оберона пръск. Маркни де. Да, марк, че не го виждам. Стъпалата. Ей, тука. Не, те е стъпала. Да, да. Довършен. Мъртъв. Мра. Машини. Има двойка скоп. Инспектор гаджет. Това съм го гледал като малък. На мен то снял. Аз го харесвах това. Аз съм с два. Детско. Ако ме питаш защо не няма как да ти кажа, защото да. Просто така. Каска трябва да си крафна, защото съм с двойка. Аз съм само с 13 бандажа, не знам. Мале, мале. Ми, дайте да се връщаме към зона ви, към аз. Аз нямам хилва. Да, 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 да. Ще ти дам прием на единия фърст ли, не знам как да го направя. Намерих 5 бандажа. Ай да излиза за следващото поколение да взем много писи. Как да идем с моята ръце? Няма да мога ти го дам. Ти не е толкова далеч, ама. Ми пия някакви спид барове. Отелката не трябва да задат ме много хора. От Тахома, де. Те още се бият баш. NVT 4000, да? Ще поверят кой за някакви хилови. Да, бе, знам. Нищо, няма проблем. То е нормал. Вече какво имате в момента, бе? Какво? В смисъл, макса колко е? Кое това не чух? HP-то. 120 на мен. Той 60 ми е моето. Ли ще е кричка от вулу, бе? От левела също зависи. 15 левел, ти си кой левел? Аз ще писа тъп прозорец. 9. Мале, то взима мега, но аз нямам даже бандаж по-вече. Идете на ръб зоната, чакам.
Ива? Ти дам един фърс. Его, той избяга. Аз ще мога да се дигна с тези бандаж. Мале, два на половината съм. Е, как бе? От това на оптъп смениш езика и не мога да си пия капсулите с конзолата. Това си ги пил, че вентара така или иначе. Стои нещо лева, ако не се лъжа. На месец. Става след бандажа сега като хилна. Там някъде варира. Два фърсти имам. Е, тук има фърст. Няма да го взимам. Марквам го. Ми... А тук има бандаж. Да, горе сей. Доста. Смисъл. Има хора, деца доста по-зле. То зависи и какво ползваш все пак, бе. Мен ти има два фърст и 7 бандажа. Уреди и тъна. 4 бандажа, нищо друго. Потреби. Не, то ония фърст, собран ли го за ети един фърст? Да. Тя град ще свърши, няма саплай, няма нищо. Няма да вземем поне. Нямаме тук в дясно да нямаме някой. Не знам. Май няма. То хард диск е дед. Дед? Ще тук някъде са и края. Отвратително е, да. Той вече ме стрелят. О. Пред нас, пред нас. Моля! Тоя снайпер ме свалих го, свалих го. Сейф съм зад скалата. Я съм снайпер го свалих. Но някой има цели от някъде има нокна зоната, остава точно едно. Тука долу и къде, не знам. Защото... Защото ми даде се спише с Activity Detect и реших да си я преместя на SSD през това време. Как се претекува? Тук от моята игра. Бат пич. Някакви от синото излезнаха ужас. Айде от мен, аз там. Айде. Айде, Вичка. Окей. Айде, посъм. Айде. Айде. То аз не знам дали не съм банът сега, сега като... Не съм по да направим малко пауза, Сашо. И... Е, не знам, ще видим. Колко то... време, колко време ти трябва да го... Още малко ста. Малко. То няма процент даже. То просто има един бар, който се пълни от. Малко. Не. Той Дани може да е терминат. Еми, айде, айде. Аз на теди му писах, но нещо... Той... Не го знам, ще чакай. Дойде, няма ли да дойде. Дани го няма тоя сервер, май. Попиташ го покани, ме. Ара бе, 5 години? What the fuck? По принцип, ако бях светло, сега ще я да гледам статистика. Добре, ставам аз за 4 минути. Окей. Okay. Сложа нещо в тата. Добре, добре. Дойде. 5 максимум. Или двама са супер, какво? Ми... Васко и още едно момче. Има терминатора, също. Да. Искаме един. Да. Айде после. Ай. Сега ще му пиша на това скумай. Да го питам, ако иска да дойде той. Да, не, пратя съм ти инвайт, не знам дали видя. Не
Марава. Здрасти. Добър ден. Омагъс, че ми. Има някакъв умрял апдейт, това GG. GG. GG, пичи. Аз съм на май... Аз май ще трябва да стана всъщност. Това май ще стана за половин час, може би не. Трябва да стана. После ще се върна. Играйте ви, ако... Хубаво, спирам стрима за известно време. После ще пусна пак.